Честно казано, нали, честно, наистина, честно казано, аз не мога да кажа, че имаме хейт коментари в нас. Ко? Какво ще правиш? Ще бъда тига. Айде ти! Не знам, аз не съм почитател на този тип градинки с посипани камъчета. Имаме много. Ето и нашия пазар. Всичко общо ни излезе 68 евро. Сега трябва да го поберем тук отзад, където са и тукличките. Здравейте! С малко закъснение бих искала да честитя 1 юни, защото е деня на детето и бих искала да пожелая на всички дечица много здраве и безгрижие. Според мен двете неща неминуемо вървят ръка за ръка, защото без безгрижието здравето не е пълноценно, нито физическото, нито психическото, и според мен смятам, че всички деца заслужават да бъдат здрави и да нямат никакви грижи в живота си. Искам да честитя и на всички вас, които имате честа да имате деца, да ви пожелая също да сте здрави, да ги обгрижвате и може би смятам, че трябва да се вслушваме малко повече в децата си. Всяка тяхна думичка, мнение и изразена емоция е от значение и не трябва да пренебрегваме нищо казано от тях. Как отбелязахме 1 юни с нашата българска компания, ще видите в следващите кадри. Заснела съм, има доста интересни такива, така че се надявам да са ви интересни и на вас, колкото ми бяха интересни и на мен. Естествено, нямаше как да не се отрази. Радослав също взе активно участие в празника. Не беше нещо голямо, но все пак имаше изненада за дечицата и така, ще видите, снимала съм. Може би даже сега ще пусна тези кадри, а след това ще продължа с другото, което бих искала да ви споделя. Снимам с ден на детето. То се пасва по отгоре, супер! Гледа сам те! Супер! Ко? Какво ще правиш? Ще бъда тигър. Айде тигри! Винаги се започвам това с айде тигри. Да, да, знаем те от TikTok. Ама къде отиваш? Искам да те снимам. Как се обличаш? Е, тук? Е, тук? А, верно бе. Аз мога да отговоря на твоето. То път чак по долни гащи ли мислиш да го облича? Не, да знам. Аз съм горе да заяви какво ще правиш. Ужас. Показвам опашиш. Чакайте сега да... Добре, да, без музика, добре. Тогава ще ви трябва да фоташ. Децата да им е интересно. Да, включавате музика, те ще чуят отвътре. Голяма организация. Добре, добре. Чакайте. Да, че готов писане. Сега ще повикаме децата, за която е подготвена и тази изненада с Йори и Тигъра. Хайде, че излезнаха децата! Деца, не оставяй микрофона! Честит празник за всички деца! 1 юни, ден на детето, заповядайте, мили деца, имаме изненада за всички вас! Пращаме магарето и тигъра да ви вземе! Ей, някой да ходи долу! Заповядайте, мили деца, имаме изненада за всички.
Отваряйте! Здравейте, здравейте! Здравейте! Честит празник, деца! Искате ли да се повесели? Да, има музика! Давайте се смайте! Боби, айде нагоре. Виж, Йори е тук. Боби, виж Йори. Виж, Леля, Женя ще ти сипе шампанско. Да. Как се хващат, как се хващат, малки сиви вишни. Решихме Митко и Радослав да са в главните роли заради ненадминатите им танцови умения. Борис пак не е в настроение. И така, връщам се обратно. Една друга новост, за която обмислях и мислих дълго време, за години. Но да, аз понякога взимам някои много елементарни решения, доста трудно, но все пак да ви се похваля, че аз съм с нов телефон, с който и в момента снимам, така че ще ми е много интересно, ако си споделите мнението, дали виждате някаква промяна в качеството и заснемането на самото видео. Но най-накрая си взех iPhone. Аз не съм iPhone потребител, никога не съм била, само съм си говорила с хора, които са, и съм ги питала за мнения, и съответно съм получила само позитивни такива, и си обмислях тази покупка от, да не кажа, миналата година или по-отдавна още. Но това е все пак креаторския телефон. По цял свят хората снимат видеа за социалните мрежи с iPhone, и аз си бях казала, че задължително и аз трябва да си взема някой ден iPhone, защото наистина ми харесва качеството. Най-вече ми харесваше самия образ, който прави iPhone, защото на Samsung образа, сравнявайки го, нали, ми е малко по-будкав. Като цяло на iPhone винаги ми харесва това, че придава цвят на самото изображение, на лицето, на кожата, даже и малко glow, блясък имат. И даже сега се забелязвам, аз за първи път снимам с него, между другото. И камерата и заснемането на видеа конкретно винаги много ми е харесвало, защото наблюдавам, повярвайте ми, от много време как изглеждат видеата на хората, които снимат с iPhone. Аз взех iPhone 15 Pro. И си го взех всъщност миналата седмица. Все още не го използвам активно, защото ми е трудно да свикна. И тук е момента да отворя темата за обективността на ютуберите, както в България, така и по цял свят, относно сравненията между, примерно, Apple и Android. Всички обръщат внимание на някакви неща, които в ежедневната употреба всъщност не са от чак толкова голямо значение.
Но на мен като заклет Android потребител, който винаги е бил с Android, ми е изключително трудно. Аз не съм и свикнала все още де, нали, да го имаме това напредвид. Но има някои елементарни неща, които използваме в ежедневието си, които не са това, което очаквах. Някои активности, така да го кажа, се извършват посредством движения, които не са обособени с конкретен бутон. И това мен адски много ме притеснява, защото, примерно на Samsung-а ми предишния, който е Galaxy, когато искаш да затвориш вече отворени прозорци или да слайднеш, да намериш определено нещо, винаги знаеш къде, защото имаш бутон за целта. Докато при iPhone-а, ако не ми бяха казали хора как да правя конкретно нещо, то никъде не е отразено, че там трябва да се слайдне, да се натисне, да се приплъзне. И в общи линии това много ме обърква и ми е малко хаотично цялото меню на iPhone-а за момента. Предполагам, че се свиква, да, свиква се, но за човек, който за първи път използва, наистина ми е доста странно. Както и да е, вече имам 2 седмици, има-няма, откакто го закупих и мога да реша в рамките на 1 месец дали да не го върна. Но сега, гледайки се в камерата, виждам, че наистина изображението е много добро, даже неочаквано добро за мен. И ще се радвам също и вие, ако споделите мнение. Съответно, трябва да си взема и нови микрофони, тъй като е малко по-различен от тези, които имам. Няма да се стана за този телефон. Но да, в последствие ще си взема и микрофони, така че звука да стане още по-хубав. Изключително много съм развълнувана, защото това е нещо малко, нали? Всеки ще си каже, сега купуваш си нов телефон, голяма работа. За мен е голяма работа. Искам само да кажа, че ако вие мислите да минете от Android на iPhone, едно друго съществено нещо е, че освен необособените бутони, които трябва да правите неща по него, клавиатурата е малко по-различна. Примерно аз на моя Samsung Galaxy, като кликна за клавиатурата, получавам цифри, букви, символи, всичко ми излиза и само ги натискам. Докато при iPhone-а трябва да се натисне специален бутон за цифрите и така нататък, което е малко озадачаващо като за първи път, защото си свикнал, нали, всичко да ти излиза, пък тук не ти излиза. И да, ако се сетя за други по-значителни промени в процеса на снимане на това видео или на следващите видеа, ще ви ги споделям в движение. Но за сега това е, което най-основно ми направи впечатление. Пак казвам, аз не съм го използвала чак толкова много и вероятно за времето ще свикна с всичко. Но мисълта ми беше това, че тези елементарни неща, промени в менюто на iPhone-а, някакси, както българските, така и чуждестранните ютубъри ги пропускат като нещо незначително, а всъщност те са доста важни според мен и е хубаво да се казват, когато се прави ревю и съпоставка на Android и iPhone. И естествено хората, които са ползвали само iPhone, те няма как да знаят какви са разликите в ежедневната употреба с Android. Но вероятно няма да го връщам. Надявам се да свикна с всичко по-бързо, но за целта трябва изцяло да спра да ползвам стария ми телефон. Други промени, които предприемаме в момента, са относно къщата и задния двор. Вече видяхте в предишното видео. В момента Радослав четка тухличките на тази стена, която показахме, че е малко празна. Решихме, той Радослав отдавна е решил, но започна да ги четка. Сега ще сляза долу, за да ви покажа как върви процеса. Закупихме си препарат специално за целта, който обаче не е специално за тухлички, не знам дали изобщо има такъв. Но препарата, който Радослав използва, е за мухъл и плесен и посредством четка изчетква цялата стена. Предполагам, че ще се получи доста по-добре, отколкото е в момента, защото ние направихме една проба преди няколко дни. Имаше разлика. Сега ще видим как ще се получи с този. Той закупи цяла туба от този въпросен препарат за мухъл и плесен, която е горе-долу 50 евро и което е значително нищо като цена в сравнение с това, което плащат хората, за да си викат специална фирма, която да им четкат тухличките. А тук в Холандия знаете, че това си е цял бизнес, тъй като цялата държава е усеяна от тези тухлички. И да, сега ще сляза долу, за да ви покажа как върви. Ето и нашата стена. Ти свърши ли вече с нея? Не, още малко.
Още малко му остава на Радослав. Ето тук си е приготвил стълбата. И мисля, че се наблюдава значително подобрение. Може да сравните с ето там как е и сега как се получава. И предполагам, ще стане много хубаво. Ето тук му е работния материал. Четката ми, любимата ми розова четка. И го прави на ръце. Нали на ръце го правиш? Да. А не използваш винтоверта с четката? На моменти прибягва и до тази четка, която е нещо като приставка на винтоверта. И с нея си помага, защото натиска само едно копче и тя се върти и чисти доста добре. Но в по-голямата част от времето използва ръчната четка, доколкото виждам. А иначе относно оградата, получихме страшно много коментари под последното видео, че една боя и е готова. Да, обаче не е точно така, защото тя на определени места съвсем е изгнила и е на много-много години тази ограда. Също така формата ѝ не съответства на формата на тази от другата страна и е по-ниска. И Радослав специално иска да е малко по-висока, за да не може нашия съсед да ни наблюдава. Което не е голям проблем и не че се случва постоянно, но просто искаме малко да ни е по-така затворено, защото той, нашия съсед, виждате, има си оранжери, където там отглежда си чушки, даже ни дава, даже наскоро ни даде ето тази чушка, която се надяваме да оцелее при нас. Но боя няма да свърши работа, затова вече е уговорено да се викнат хора, които да монтират нова ограда. Разходите за която ще си поделим ние с съседите съответно. Имахме си малко дискусия там, защото цената, която ни поискаха, ако на съседа не му хареса. Но за това ще ви разкажем в следващото видео, или по-скоро в видеото, в което вече имаме новата ограда. Цената никак не е малка, но веднъж на 10-20 години хубаво да се сменя. А той, човекът, нали, обмисля тази промяна от доста време. С Радослав си говорят за това още от миналото лято и е крайно време вече да се случат нещата. Ето го и Радо. Целият е омазан. Но както и да е, аз за сега ще спра да снимам, защото Борис иска да ходи да играем навънка с топката и аз трябва и да изчистя. Пералня ме чака за простиране и още куп други неща, а днес е неделя и сега ако не го свърша, не са добре нещата. Така че ще поизлежа малко с Боби, после ще свърша малко неща и пак ще се включа, за да видим какво ще пазаруваме и ще готвим за вечеря. А сега ще обърна, за да ви покажа Радо в действие. Ето виждате комшията. Last night, I dreamt that I was with you in the sugar blue water. Когато сме вече, отиваме да пазаруваме. Първо ще се опием до строителния магазин, защото Радо иска да взима нещо от там. Да,
ограждаме градинките, ще купувам, нали, като бордюрчета малки. Да, за градината. Сега това ни е на дневен ред. Ето го и попчето отзад. Боби, кажи здрасти! И след това ще минаваме през турския магазин и през Lidl. Ще се включим, може би, директно там, за да видим какво ще взимаме, какво ще готвим за до вечера и така. Да покажем и времето, понеже днес има слънце, а предишните дни така добре си поваля. Колко градуса показва на колата? 19 градуса. И е доста топличко, с тениски сме. И да, но прогнозите, които четем и слушаме за оставащата част от лятото, не са особено обещаващи. Така, пристигнахме вече пред Bauhaus сме. Това е строителния магазин, от който обикновено идваме за разни неща. Добре, слизам и аз. Боби много ентусиазиран, защото видя... Чао, аз ще плуват! А, да. Добре, слизам и аз. Благодаря ти, Боби! Ето го и магазина. Много приятно време. Като оградка там на градинката, нали? Е, той това! Турсов мисли от тези да вземе да огради градинките в задния двор. Но се е насочил към друг цвят, към сребристо. А той това е хубаво, не е лошо. Аз ще има контраст. Контраст търсим, контраст. Както и да е. Вау, а май само се отвори. Да, такова сребристо, само че от другия модел, който преди малко видяхме. Ще го затрупват. Какви глупости говориш? Най-обикновено прави. Макаво, стой тук. Ами не знам ти кое искаш. Не мога. Не знам. На. Това пати. Ами не знам. Ти прецени. Според мен няма особено значение как ще оградиш. Идва един бус, Бобче. Ето и камъчета за посипване на градината, както имахме като идея. Абе, не знам, аз не съм почитател на този тип градинки с посипани камъчета. Имаме много комши, които така са направили в предните си, в задните си дворове. И на мен, честно казано, ми напомня за... Да не казвам какво, ама айде ще кажа на гробище. Какво значи 3,15 евро на бройка са ето тези. Като колко е дълго едно? Един метър? Да, един метър дължина за 3 евро и 15. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем ни трябват на нас, каза Рад. Девет, десет, единайсет, дванайсет, дванайсет. Да, значи в сиво са малко по-евтини, 2,60 на бройка. Да видим. А от този модел всъщност, който видяхме само в антрацит, се оказа, че няма в сиво, а Радослав точно тях бил харесал. Така че не знам сега какво ще реши. Боби, защо дърпаш баща ти? Защото съм гледал. Ей, поне има тук мотори. Борис сърдит. Вижте го. Да не си мислите, че е много добричък през цялото време. Супи се прави фасони, наслуша. Момент да помисля. Добре, в крайна сметка ще вземем от антрацитените, на които първо се спряхме и които Радослав е харесал още от преди. Няма в сиво най-вероятно, макар че не сме питали, но...
Решихме, че и този цвят ще стои добре. Дайте от тези, които не е много ясно колко струват. Сега ще разберем. И между другото да ви споделя, че решихме какво ще сложим на въпросната стена. Имаше много коментари от сорта на да сложим цветя. Ние си мислихме за палета, за пале с някакви цветя, което да стои красиво, оригинално, креативно, но специално на стената. Решихме да сложим постер или пано, на всеки по различен начин го нарича. И вече даже сме го купили, така че това ще е. Хубаво е, ще ви го покажем, когато му дойде времето, но смятаме да го сложим по-натам, когато вече цялата мръсна работа по двора е свършена. Взехме го доста големичко, на 50% от стената е. Боже, мамо, изчакай докато снимам зайче, моля. И не стои кичозно и не е глупост, както получихме и такъв коментар. Всъщност стои доста готино, поне на мен много ми харесва. И в крайна сметка то ние ще си го гледаме, така че на нас е важно да ни хареса. Добре, в крайна сметка влизаме в магазина. Тук има специален вход, в който можете да си влезете с автомобила, за да си натоварите каквото искате. Дотига се бариерата. Там отпред има друга кола. Виж, немска регистрация. Немците тук по-евтино ли има да идва да пазаруват или... Неделя работят магазините, там при тях не работят. Да, в неделя само тук при нас работят магазините. Багажник. И доста немци идват. Багажник. Да пазаруват. А ние трябва да го изчакаме той да си натовари. Ай, чува! Тук сега, докато чакаме човека да си напозорува и да си мръдне колата, за да влезем ние, аз седих да кажа още едно нещо, което забелязвам като разлика с Андроид. Боби, моля те да не викаш докато снимам. Не. Още една разлика, която забелязвам в сравнение с Андроид при самото снимане на клиповете. Е това, че при самото заснемане на видео, примерно на Samsung-а ми, можеше да натисна пауза и да продължа да снимам същия клип след малко. А тук няма пауза, виж. Да. Има само един бутон за спиране и пускане и това е. Това е също много интересно, виж как гледа Ради с... Да, има някои неща, които наистина са плюсове на андроидите и други неща, които са плюсове на айфона, но да, с времето ще осъзнавам всъщност още разлики и ще ги споделяме. Но наистина качеството на картината е радо, виждате, може да видите, той е впечатлен. Ти можеш ли? Добре, харесва ми как се получава. Добре, взехме тези антрацитените, за които ви казахме. Радослав взе 18 бройки. Ето тук може да видите. 18 такай же. По 5,75. Те са по-къси и по-скъпи. И в крайна сметка общо за 18-те бройки плати 103 евро и 50 цента. По-скъпи са май от останалите. И то в сравнение с това колко са дългите, нямат и 1 метър. Но, щом тях е харесал, окей. Нали, все пак е важно и да си ни харесват, в крайна сметка. Сега зареждаме колата и после най-накрая ще отидем да пазаруваме. Боби е малко мръсен, ама ние, защото излизахме и така. Мръсното дете е щастливо дете. Мама, аз съм това много долу шлайка. Може, Боби, може ли да не ми вадиш нещата? Ще ми загубиш нещо? Не. Добре, вече сме в магазина, сега пазаруваме. Лишка, бебе! Тук имам един хляб. Дай да покажем Боби като бебе, дай, чакай. Не! Ами не знам, кайма може. Тук виждам, че има на промоция. Днеска е 2 юни. Какво ще го готвиш? Добре.
тук има каймичка. И те си изглеждат много вкусни. Тъфтенски бургерчета. Мама? Да, Боби? Това е моята багажника. Това е моята багажника. Тук има едно бебче Бобче. Не покажи на хората. Добре, няма да показвам, извинявай. А те може ли да те снимам? Да те показвам. Това е моята багажника. Ето и нашия пазар. Всичко общо ни излезе 68 евро. Сега трябва да го поберем тук отзад, където са и тухличките, които взехме за градината. Само да ви покажа този квартал, който според холандците е гето, защото е населен от много чужденци. Има буклуци по улиците, като цяло малко по-неподдържано е. И за доста хора, които са си нали, холандци и си търсят жилища, този квартал не е опция и го избягват. Ето тук има един голям полски и турски магазин. И да, като цяло тук е населявано главно от... А дупка ли беше? Да плаче или беше ледоколица? Да, главно се населява от чужденци. И това кара местните да смятат, че е гето. Няма нищо общо с гето, може да видите. Малко по... повече буклуци има. Ти радо какво ще кажеш? Да. Но в... изобщо не е лошо кварталчето. Но за хора родени тук е малко... Под нивото, да. Ето тук част от покупките, които направихме в Lidl. Няма да показвам всяко нещо по-отделно и да се обяснявам. Само искам да покажа ето това топено сирене, което е уникално вкусно и аз лично много обичам. Жълтиникаво е, соленичко, много приятно, на препечена филийка е просто трепач, така че ако го засечете някъде, просто го пробвайте, наистина е много добро. Тук Радослав е зарадил с шоколади. И този чипс не сме го пробвали до сега. Ми направи впечатление, защото е hand-cooked чипс. Правен на ръце. Това ще бъде интересно да се вижи. Дават го, че... Чакай да ви внутри скоро, но колко е. Добре, няма значение. Взели сме два вида. Единия с морска сол и черен пипер. Всъщност този. А другия е с морска сол и балсамиков оцет. Вау, супер! Нямам търпение да го пробвам. Тук и месото. Аз лично харесах ето тези кюфтенца. Изглеждат ми много добре. Не знам дали ще ми харесват. Тук имаме пилешко, имаме и сищета. Радослав хареса и взе две тарелки и едни гъби. Ето нещата от турския магазин. Тук съм си взела тиквичка и картофи за крем супа. От известно време ми си яде. И смятам да си направя. Тук има едни мини краставички. Домашна българска лютеница на Олинеза си намерихме. И от тези бисквитки, които... бисквитки, сухи пасти, които ни напомнят на детството с ягодов пълнеж. Направо уникално. Много се радвам, че си намерихме. Краве сирене, пак българско. Тук има маслини. Череши. Доколкото разбрах, черешите са 7 евро за 500 грама. Радо, така ли е? Да. 7 евро за 500 грама? Демек 14 евро за килограм? Да. Изглежда доста добре. Надявам се и да са вкусни. Люти чешки. Пасти идеал. На Боби едно десерт, че падна. Вафли боровец. Обожавам вафли боровец. Това са ми любимите. Това са ми боровец. Обожавам всички вафли най-много. И тук забелязах, че има нов модел, който нямам търпение да изпробвам с фъстъци. Други любими вафли са ми хипер. Взела съм по една от всички видове, които видях. Имаме кашкавал, който наподобява българския. И такива все хубави неща. Сметката ни в турския магазин беше 65 евро някъде. Предполагам, че заради черешите. Радо се захвана направо да сложи оградката. Може да видите колко ни е крив двора. Защото
по-отзад е получил малко по-високо. Но няма значение. Като гледам днеска, може да го свършиш. Или? Няма значение. Аз не очаквах изобщо да започне днес да ги слага. Но да, горе-долу така вървят нещата. Абе, не беше ли по-добре да изчакаме да сложат оградата? Първо. Добре, няма значение. И така, за сега толкова ще ви покажа. Това е развитието към момента. Още кадри, какво се случва след това, ще видите в следващите видеа. Така че да, очаквайте. Сетих се всъщност, че от доста време не съм си говорила с вас. Макар и от дистанция, преди доста повече се включвах да разказвам неща за живота ми, за работата, как минава ежедневието ми, когато съм офлайн, но се замислих, че всъщност от много видеа насам не съм го правила и честно казано малко ми липсва. Да, като цяло всичко е наред при мен и при нас. По принцип в работата ми в момента всичко върви много добре, не мога да се оплача. В департамент съм, или да кажа отдел, в който всичко върви доста гладко и ми е интересно и динамично. Това, което аз искам всъщност, да съм постоянно заета, да общувам с повече хора, да бъда полезна по някакъв начин, и това наистина мога да кажа, че се случва в момента. Нямам от какво да се оплача. Но честно да си призная, от доста време аз самата не съм влизала да гледам YouTube и като цяло малко напоследък не ми се... Нямах и времето да отделям да снимам и да обработвам видеа. Имам снимани кадри от известно време насам, но не мога да стигна до там, че да седна и да ги оформя в видео. Сега естествено ще сте видяли доста от тях в първата част на видеото. Надявам се да са ви харесали и да, занапред смятам да съм доста по-редовна. Това звучи като страшно клише, защото чувам много ютубъри да го казват. Но да, и аз съм една от тях явно и ще се постарая занапред да пускам по-често видеа, но имах някакъв такъв период на размисъл какво и как точно да правя, така че да ви харесва, защото все пак аз правя всичко за личен спомен и да запечатвам моментите, през които преминаваме в живота ни, но все пак има и хора, с които ние споделяме тези моменти, а това сте вие, и много би ми се искало да нещата да са красиви, добре оформени, интересни, а само нахвърляни кадри, без никакво включване от моя и от наша страна, някак си доста сухо седи. Поне аз така си мисля. Затова след този период на размисъл съм решила да си говорим доста повече. Даже сега ще снимам отделно видео и ще отговарям на ваши коментари, които сте ми оставили под последните видеа и които коментари изискват по-дълъг и обстоен отговор, и не мога да го събера в едно или две изречения, и смятам, че е важно да се отговори подробно на тези коментари, защото са доста така интересни. Не са хейт. Относно хейт коментарите, аз честно казано, нали, честно, наистина честно казано, аз не мога да кажа, че имаме хейт коментари в нашия канал. Имаше един малко по-така забавен и не много любезен, но аз дори него не бих го нарекла хейт коментар, защото много хора не правят разлика между хейт като истинското значение на думата хейт, и реално критичен коментар, независимо дали критиката е поднесена по подходящ или по неподходящ начин, това си е критика. Хейта е нещо съвсем различно и много рядко забелязвам хейт коментари, честно казано. Не знам защо толкова се спекулира с това понятие от почти всички ютубъри, на които съм попадала да отварят темата. Само малко ще си наместя камерата. То относно нашия канал аз ще си говоря само. И имаме изключително готина аудитория, бих казала, и мога да се похваля само с положителни коментари. А защо отворих този въпрос, сега забравих.
А да, сетих се, защото ще снимам след малко видео с отговори на някои от вашите коментари, които сте ни задавали в последно време. Даже скоро обмислям да направя и лайв видео, не знам кога ще успея и дали ще успея, но ми е честно казано много по... би ми било, така смятам, по-лесно с лайв видео, защото няма да изисква след това време за изчакване, обработка и всякакви такива неща, а и ще можем да си говориме в реално време на живо, което е според мен много, много готино. Надявам се да успея. Малко ме шубе, защото там няма рязане на кадри, ако нещо се случи, ако стане гаф. Но пък това го прави интересно. Не знам кога ще стане. Ще пусна пост тук в YouTube, може би в Instagram също. И се надявам да се включат повече хора, за да си поговорим малко по-подробно за нещата от живота. Предстои ми едно много-много кратко пътуване до България. И съм малко смутена за което. Ще пътувам сама, само имам малко работа в две институции и се прибирам буквално. Но въпреки това, самия факт, че съм сама и Борис и Радослав си остават и още други фактори, малко ми е напрегнато. Но да, надявам се, както при мен, така и при вас, всичко да е наред, да сте здрави, да сте на линия, да ви се случват само хубави неща и да продължаваме да сме заедно и занапред, защото наистина много се радвам, когато виждам, че хората се вълнуват от това, което показвам, че има ответни реакции, без значение дали са критика или са положителни. Аз се радвам на всяко нещо, защото всеки коментар за мен показва, че този човек реално си е направил някакъв труд да се включи в съдържанието ми, да изкаже мнение и това мен лично много ме радва, защото всеки жест на внимание е от значение. И аз го оценявам наистина, надявам се да продължавате да сте част от това, което правим, да не спирате да се изказвате мнението, да задавате въпросите си и така нататък. Това изключително много ме радва. И цялата тази интеракция с българи лично мен доста ме зарежда. Така че ще се видим в следващото видео, където ще отговарям на вашите коментари. Надявам се да го гледате, да се стане интересно. Аз съм си подбрала на кои коментари специално искам да обърна внимание, защото не на всички. Ще обърна внимание на някои, които за мен са по-силни и заслужават да ми се обърне внимание. Ще ме видите в същата поза, на същото място, с същите дрехи, защото сега ще изключа това видео и директно започвам най-вероятно да снимам следващото. Бъдете здрави, ще се видим пак много скоро. Чао за сега и до нови срещи!